аз съм Гусак и Лузя и това е Станката и днес ще направим епизод на Майнкрафт. Хора, само така, ти имам TikTok и той е Гусак и Лузя. Моля ви се, посредвайте. Скоро ставаме 2000 и на 2000 ще прави една изненада. Ами вече имам пулсата Даймонд просто. Човек, ти има си TikTok? Не. Аз пък имам Гусак и Лузя. Да, ще изпорля старите бъдещи в неща. И да направим нови диамантърки. Човек, там един в коментарите ми написа, че съм бил. Чакай си го спра. Ето ме завърнах се. Тук ще спра една къска дямка и пук. Хора, само да кажа, миналото видео питах ако идва да играем. И вие сте написали нищо. Хора, ако някой познава Александър, да му каже не иска да атаква видео на Fortnite. Това не напише. Играй си. За видеото на Fortnite на Гусак и Лузя. Хора, той ми пише защо не играеш на Fortnite. Брат! Fortnite не играе от... Какво каза? Ти играеш поне от 2 години, човек, той повика. Повика ти не паси на Fortnite, той нищо няма постигне. И вика, защо не играеш Fortnite? Кога да играя, ако имам работа? Алекс Теодор. Нямам амбрейкинг, когато на едната стирка. Нямам амбрейкинг, стирка, която се вкусна някакъв. Може да певате, беше няма вкусна, защото последния път имах ридове. Така, имах ридове, да, беше тягно. Ангел, искате да ти дам едни карти? На какво са? На Fortnite. Имам малко и на Minecraft, но сега да си ги потърся. Аз мога да ти дам на Minecraft, като съм 1000. Мога да ти дам на Fortnite, защото имам цяла торба. Човек ще ти дам... Човек ще ти дам най-силната. Знаете тя колко демидж бие? 2000. И има кръв. Има 3000 кръв. Тая карта, ако не я исках, не мога. Как да... Човек... Човек, мога да ти дам моите карти, които са ми... Човек, имам 20 пъти един човек. Мога да ти го дам в 5 милиона пъти някои хора. Айде, вече първата енчантата Full Diamond броня. В Майнкрафт или в своя свят? Майнкрафт. Какво? Човек, ти не си изчапвам бронята? Енчантвам се, и когато ме
Човек, остава ми само... Човек, аз имам нещата за портала. Знаете какъв е проблема? Нямам лава. Какво път плава, бе, лапа? Лава без вода, какво прави? Вода плюс лава, правда. Да, какво прави? Обсидион. Усилвания, защо ти е? Тогава защо ти е обсидиан? Штанга. Знаете колко ми остава? 1, 2, 3, 4, 5. Остава ми 5. А къде има лава? Аз знам къде има вода и тук. Какво каза? Май, това е много студено! Човек, измръзна ми до пето! Добре, това ми е Недерланд. Недерланд. Какво е Недерланд? Абе, човек, ти не знаеш кой е изобщо Недерланд? Да не е това другия обсидиан. Недерланд, това знаеш ли го разтегят там в Недър крепостта? Да. Сетих се. Сега съм забрал какво не е. Аз толкова години не съм чакал карти, направо ми изе. Памък. What the frick? Папа ми се дай якия лък. What? Не знаех без танка, не знаех. Вау. Не знае. Къде ми е другата кофа? Имах 2 кофи. Човек, изчезва ми е едната кофа. Не е стоя. Рип, ковка. Ковка, мовка. Чакай, трябва ми скелет. Трябва ми скелет. Ми трябва лава. Ти тя си... За трета кофа трябва да правя. За трета. Защото за другите двете слаза лава. Лава в павка. Не да става малко по-тъмно. Чакайте, кой на мен така не мога да видя. Ето лава. Лава манка. What? Ето. Да, сате. Добре, трябва да се ходя. Още чутка ще се чуе на някой друг ден. Човек, при мен няма зарязо. Много тъжно. Георги ще се чуем и... Георги ще си... Георги, ние ще си тръгваме. Деспа, чао. Добре, чао. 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 Затваряй. Чао. Чао. Ти можеш да умееш да се прям. От мията.
това беше цяло.